нещо пият спирачки. Да сме първенци, да. Савинците, това част на Босо на тях, че излезме с първи. Тук се направо ли сме си? Само направо. Сигурно не. Няма да пиво за види, майко види. Да, сега си не бъде 90 ограничения. Аз не мога да се ориентирам. Полиция няма да спрем. Карай по пътя. Рефлектираме. Значи да не знаеш това е пътя, друг път няма. Тук няма никакви отбивки. Аз Нямаш. в момента, защото не знам къде се намирам за това. Значи ако се засилиш много яко и може да спреш в Румъния. Тия вече се засилиха всичките с газ да ми. Тия тираджи, гледай как. Дай прескочител ти да се движи без колите. Абе, мали ти да го прескочиш. Що? По-бързо. Ето тир, мисля, че кара Добре, то... 90. Тук няма още за бъде. Тук си право. Малко съм извън трес. Кой да се спре? Що си не изкарах и втора, да го изрежеш? А то точно сега, измежду тия тирове, че го изрежеш. Абе, кажете си къде това ли е пътя там вече? Да бе, това си е пътя. Да, бе, само На светло искам да знам къде сме. намира се моста на бе. пътя за Ти иска да дойдем. Това вече е моста там. Гледай пътя ти. Не е мост, това бе. Абе, гледай пътя. Чакай, че гледам. Приближаваш. Скачи го и това. Това са граничарите, да. Това ли си 90, това е повече. Още не сме скачили на моста. Не сме, бе. Моста е далеч. Чакайте, откъде почва. Имаш 2 км осветена част. После. Къде ще ни проверяват лични карти? Въобще? На румънска територия. Има КПП. Говорили сме за това нещо. Има кабинки, бе. Продължаха година. Те има ли хора там? Аз не ти го снимал вчера, ти го видя. Боби, в паника ли изпадаш? Не спада, просто задавам въпроси, защото трябва да знам. Той е много въодушевен. Аз карам, виждам само някакви светлини, които знам. Стигаш, аз по такива пътища във Вински окръг не съм карал. Откъде я знам? Сега тук вече влизаме в тази магистралната част. Това е средната част. Идеме да вкушим на Румъния по една цигара. Що? Те безпрея тази ще пушим по една цигара. Не се карай сега, като влизаш. Да, спрямо на този. Тук няма радари, още не са пушни. Обаче... Тия пък гледай глупаци, объркали с пътя. Виж колко е светло обаче. Мост е обратно! Мост е обратно! Те сигурно идват по Тия са от Румъния. тия кейтъри. Тия румънци, бе! Тия са румънци, бе! Румънци ли, верно? Верно, бе! Верно. Ей, като се качиш горе и свирнино, Тя виж номерата, бе, това са чужденци наистина. чужденци са, бе! Ей, ги с коли са вече ги Той е вкарват. 12:10. Не гледай пътя, Боби, не гледай. Монтант. Добре, сигурно са ги познали по-рано да минат. Да, бе. Не, сега си пуснаме само също време. Ние сега засичаме точно на средата. Тия са минали вече преди нас, не е честно. Спредалиха. Не сме първи. Каравани, това какво е? 10 км в час. Да, да се спазва, че тук имаше граничка. Караванов лов. Добре, аз само виждам. Не, пресечката, какво не вижда, ние хора ги нема, дето беха и тук. Чакай, че тук е много. И това ти е стакадата, това ти е ЖП стакадата. Да, също карам на Караванов, за да се знае къде сме. Значи ти вече се намираш на моста. За да мога и да наблюдавам. И на моста е 90 км. Освен ако не е 60 след това. Да, бе, те на ги набиваха до втънят. Виждаш ли откъде е 60? 60, да. Не, 60 само при определени възди, сега времето спокойно може да караш 90. Само при вятър. Да, само... Ура, ние сме на моста, ние сме... А може ли да спреме по средата на моста? За риба да... Риба Може пеша само. От тази страна никога. От тази страна пешеходство. Що? От там пешеходно. Да, вижте, нали се нещо видим, това не знае какво е. Вижда ли се нещо? Май нещо, нищо не се... Това е толкова много осветено, че не се вижда много. Ема ние ядем и минавахме по същото трасе, не е интересно. Да, ама през деня. Не, видите, ще би... Ще не си ходил да попи. Ванти, мачти... Виж, не е Да.
Къде е Европейския съюз? Това пише. Това е Румъния. Да, с Европейския съюз. Ей, тук е границата. Ей, това е точно границата. Не. Айде, граница. По-назад. Към България имаше една линия по средата. Ей, после ще видим навръщане. Най-назад. А сега карай малко по средата там, където са влаковете, да видим и там как е. Там нищо не мога да видиш, то е ниско. Няма значение. Типа, че сега вече сме в Румъния и тук не знам на Айде, пие по-цял Румъния. Карай направо. Айде, с какво стрей? Ще ставам рано. Време няма да Не си взех клей. Ако... Що не си взех клеите? Аз имам лей вкъщи. Айде утре. Сега сме в Румъния. Да, бе, в Румъния сме. Ей, от този мост снимах вчера. Има хора гледат, Спрели се и гледат отгоре. Събитие, кой искаш ти. Интересно. Тук вече има за да заспиш, да не заспиш. Дай на бялата линия да видиш. Къде? Дай на бялата вдясно. Има, да, е вибратор, едно е готино. Падна из пътя. Дай. Качисна. Дай вибратор. Виж? Як. Ай, стига спа. Чакай, че не мога да се отделим от нея. Това да не заспиш. Мога за апа. Сега минахме над линията. Линията остана отдолу. И сега се съединят двете платна, в смисъл двете посоки. Тук обикаляхме си проблеми. Какво правим тук сега? Сега ще минаме през КПП-то, ето го там КПП. Ще ходим ли в Румъния? Ами аз викам, няма какво да правим сега през нощта. Да, няма какво правим сега. Нямаме и пари, нямаме да се кафе, Може нямаме да преди КПП-то да завиеш. А, тук пише нещо сега. Имаме само левчета. Ти можеш да... Не, сега безплатно, само нещо. Преди КПП-то не можеш да завиеш сега. Айде да стигнем до КПП-то да го снимаме. Айде. Аз си всеки пред Ама няма да видиш вътре в самите колони, така малко отстрани. Има паркинг в ляво. Ето ти вече. Никъде е в ляво. Стрелките си само направо. Не можем в Ама ляво да аз си. мога да правя сега, да минавам ли през това? Може там по-напред има... При след всички. Има паркинг. Тук обаче трябва да се Според мен можеш да влезеш в другата лента, да завиш там накрая и да върнеш. Другата лента направо. Сигурно е. Да. Нещо Тия сега, че не мога, че се пререждаме. Няма. Ето това почна да вика. Карай направо. Ама ние няма да минаваме. А къде? Ще пресечеш така. Дай ми гачи, сприем паркинг. Е, така влизи тук. Леко тук тия... Тук да влизам директно. Да. Тия са... Дай, спокойно. Тук ли да спре? Спри тук. Това ли е паркинг? Това е за автобуси паркинг. Това ние писмо. Туристи. Ние сме само туристи. Да. Това е на румънска територия. Как свиркат? Надзор ли? Ай, они дават зор там. Що набират българи? Ще се събират парите. Да се разправят тия, бе. Какво, що не ги